Book 2 35 35 На летището На летището бих искал да резервирам полет до Атина. Бих искала да резервирам полет до Атина. Полетът директен ли е? Полетът директен ли е? Моля Едно място до прозореца, не пушачи. Моля, едно място до прозореца, не пушачи. Бих искал да потвърдя резервацията си. Бих искала да потвърдя резервацията си. Бих искал да откажа резервацията си. Бих искала да откажа резервацията си. Бих искал да променя резервацията си. Бих искала да променя резервацията си. Кога излита следващият самолет за Рим? Кога излита следващият самолет за Рим? Има ли още две свободни места? Има ли още две свободни места? Не, имаме само едно място свободно още. Не, имаме само едно място свободно още. Кога ще кацнем? Кога ще кацнем? Кога ще сме там? Кога ще сме там? Кога има автобус за центъра на града? Кога има автобус за центъра на града? Това вашият куфар ли е? Това вашият куфар ли е? Това вашата чанта ли е? Това вашата чанта ли е? Това вашият багаж ли е? Това вашият багаж ли е? Колко багаж мога да взема? Колко багаж мога да взема? 20 кг. 20 кг. Какво? Само 20 кг. Какво? Само 20 кг. За книгата и текста, моля, идете на страницата www.book2.de.